Здравейте хора, днес ще снимаме на Stranded. Ока, секундите почнаха да ми се мърда, защото ми се бъкна нещо. Помните от миналия епизод, за сега чакайте. Всякакво... Ай, ми бъгна всичко заради този. Заради теб ми бъгна всичко. Окей, то това не ме интересува. И да. Сега ще се включа бандикама, надявам се този път да има звук, ако не пак ще почвам New Game. Ще се отворя камерата, за да има някакъв фейскам, някаква степен. Аз в момента си се къда каквото. Защо бандикама не може да се минимизира? В какъв смисъл да се минимизира? В смисъл, най-отляво, нали се срещаш, и там да седи на заден план. Не можем. Ма на кого му е притрябвало? Тогава как снимаш без да се показва? Отгоре ми се появява едно черничко нещо. О, тогава окей, ще го оставям. И чакай, избери си бутон, с който да снимаш преди това. Човек, баси реалистичното, бразвата ми лечи във въздуха. На всеки му е така, да аз не съм. Да, знам, ма е баси реалистичното. Да, Stranded Deep е най-небъгавата игра на най-новата. Ама знаеш ли кое вече е странно? Кое? Такова, че сянката се вижда добре, а в истински ли ще да се оголемява и да се размазва. Да. Така. Човек, лагерния ми огън се чудя на какво стана. Тъй като толкова тъпо стана, че накрая останаха само трески от него и в момента го търся. Ока явно е изгорял. А не е тук. Окей, аз само да почна да снимам аз. Здравейте, приятели, надявам се да се чувам. Ако не се чувам, ще почвам на ново New Game и така. Не направя тестови записи, директно почвам с Stranded. По-добре проверим. Окей, това беше за епизода, чао. Ока. Колко пръчки има тук? Само да разбера. Чакай сега. Чуваш ли са? Ами, не знам. Нищо не чувам в момента. Аз чакам. Аз включих ли си звука въобще? Да, включил съм. Защо не става, не знам. Може би не съм включил звука на... О, да, на това не съм включил звука. Да, по-добре проверим. Изчакайте ме. Нищо не чувам. Не знам защо нищо не чувам, но хубавото ми е, че стана както си искам. Мишката ми не се вижда. Да, по-добре. Тя нормално не се вижда. Ами на мен на фрапса и на камтасията ми се виждаш ли? Еми на мен, ма тя... Кара нормално, че при таковата тя е програма не се вижда, като се вика, че не помня. Фрапс? Бандикама, на бандикама не се вижда. Сега нормално. Окей, не знам подявайте защо няма звук. Но ще си трия всичките видеа от бандикама въобще. Изтрий всичките и пробвай на ново, защото аз чух някъде по-добре провери чух. Окей. Така, изтривам всичко. Не, това не го изтривам, това е някакво нещо от бандикама. Така, изтри, да. Изтри... Не знам защо няма опция за директно да си изтрия всичките видеа, къде ще става. Окей, сега отивам в кошчето да си изпразня килобайтите. Аз в момента ми върви за сега добре къщичката. Окей, здравейте, приятели на Макс от България, аз съм Цецо и аз съм Цецо и това е Цецо запис. Чао! Така, бандикам. Ока. Стана ли? Имаме малък проблем. Само че се чуваш на крипа.
Само ти се чуваш, само скайпа ми се чува. И чакай, ще кажа когато правя запис и да видим дали ти ще се чуваш. Добре, говори. Здрасти, как си? Добре, то сега да видя дали аз това мисля, когато говоря преди малко. Това ще го затворя, това файл ще го затворя, отвори. Моето клипче от бандикамчето. Здрасти, как си? Само ти се чуваш по дяволите. Що така не знаем? Сигурно отчита само звука на компа. Чакай малко, ще видя настройката, дали нещо се е бъгнало. Каква настройка си настроил да ти бъде? Значи настройки запиши аудио по време на запис. Добре, после ще ти кажа каква ми е настройката, тъй като аз моята не си я помня, моята беше нещо на английски човек, моята. После ще ти кажа моята каква е. Става ли после да ми гледаш клипа да кажеш какво мислиш накрая за къщата ми в този епизод, как е станала? Да. Ще лайкна всичките клипове един път. Някой ми е дизлайкнал първия клип. Така ли? Да, проверих го преди снимък на Skype, някой го е дизлайкнал. Yes! Yes! Толкова сме популярни, че вече ни хейтят. Какво? Чико викам, толкова сме популярни, че вече ни хейтят. Той е ли? Виж, тук на Skype някой е начинал дизлайк. Окей. Само да се затворя всички програми. Брадата вече ми е почнала да ми се огъва. Окей. Ще ми казваш ли новия си имейл, за да си имам и аз канал? Не му знам паролата, човек. Всъщност ще ти направя на теб имейл, тъй като искам той да си е само за мен. Добре. Искаш да направим още два имейла. Един за тебе и един ден да снимаме и двамата. Да. Ай, това да се щупиле! И после да направим мол и както ще се казва имейла на двама ни. Искаш ли после? Да. В момента тук си се къдах. Ай, отгъла са. Емил Кондрат и Чуро. Как ти се казваше канала? На Баринг 77, но паролата му не я помня. Добре. Ти си се абонирал за мене от телефона си, бе, виж. Че има и главни букви, по-добре, виж. 77, много ли? 77. Многото с главни букви, нали? Н-то и Г-то са с главни букви 70. Ти си Нъгалинг. Нъбъринг, бе, провери си от телефона. Окей, и как? Да се абонирах, мога директно да отида при тега от Google Play. Google Play. Google Play. Трябва да отидеш в YouTube. Окей, моите приложения, моите желания, моят профил, моите абонати. Окей, значи в YouTube да отида. Би трябвало там да ми излязат всички, за които съм се абонирал. Да, от работа. Знам, на компютъра. За сега почето ми става добре подът ми. Аз не си го направих много голям, тъй че... За мен от едната страна има 3 такива квадрати за пътя, от другата страна са още 2, тъй като не съм ги довършил. Окей, при мен стана ще си запаля огъня. Само да го намеря, че толкова се е смарил мъжки. Човек, нещо не си виждам на бонтите. Трябва само отраво. На Баринг. Геймплей види. Добре, първото клипче. Skype, пево, смаскяга. 6 показване. Значи аз лайквам един път, не харесвам един път. Не, лайквам. Ама човек, кой го е дизлайкнал за Бога? Какво? Кой за Бога го е дизлайкнал? Не знам. Двама са. Един го е дизлайкнал. Не знам кой. Добре, как се виждат коментарите на телефон, че никога да сега не съм казал? Отдясно, нали показва клипове? Май да. Отиваш най-долу. Аз